събрали се всички жени на конференция, нали, феминистките, какво ще правят, защото тия мъжете техните нищо не могат да правят, нали. Французойката казва, да мога нищо не прави, нали, не чисти, не готви, българката също, италианката също. И се разбрали нали, да се приберат по държавите, след една седмица да се видят и да разказват. След един месец. И събира се след един месец и тази французойката прибира се при моя Люмиер. Първия ден нищо не виждам, втория ден нищо не виждам, на третия ден гледам, събъркал някаква супичка, там бландикат се 2 картофа, абе има напредък, нали. Казва италианката, нали, аз се прибирам при моя мъж, казва му, ти нищо не правиш, нали, не готвиш, децата не храниш, от утре ще се промени. Първия ден нищо не виждам, втория ден нищо не виждам, на третия ден гледам забърсва прах, ама така, този мокър парцел станал кал, отвратителна работа, ама нали има някакъв напредък. Прибира се българката и вика, прибирам се при Пешо, викам, Пешо, я почни да храниш децата, да оправяш къщата, да готвиш, защото ми писна на мен. Първия ден нищо не виждам, на втория ден нищо не виждам, на третия ден леко погледам с лявото око.